Здравейте на всички! Винаги като почвам да снимам, нали? Нали? Върнах се. Както е, днеска събим срещу Wall of Flesh. Само да ги претрепя всички тия, че много ме дразнят. Съм се приготвил като Wood! Добре, пием. Има ли други? Да, Iron Skin. Добре. Готови? Давай! О, не! О, книгата ми! Не! О, по-страшен е отколкото мислих. Не! Ху! Ха! На коса! Ха! На коса! Няма да загубя. Разбрали Wall of Flesh? Няма да умра. Коко! Yes! Ще победя! Ха! Ха-ха! Няма никакъв начин да ме победи толкова бързо. Никакъв начин. Приготвих се сериозно за тебе. И няма да загубя. Ха-ха. Ще изгубиш. Не знам. На колко е? Yes, ще победя! Не! Моля ви се? Yes! Благодаря, господине! Сега ще умрещте! Умира! Уу! Победих! Yes! Yes! Велики! Аз съм велик! Попучих! For drun magic damage. Къде да го сложа? Не знам, после ще го сложа. Самото ли получих? Бахти тъпото. Бахти насилието. Мислих, че ще да даде нещо друго. Но има и други атаки. Ще има други атаки. Както гледате, аз просто се... няма ти да могаш. Както гледате, толкова много време, за да направя всички тези пълшанки. Само за да победя Wall of Flesh. И както гледате, победих Wall of Flesh толкова бързо. Тази книга е просто невероятна, камбе. И дори не съм използвал всички мана пълшанки. Това е чудесно. И плюс няколко процента там повече Magic Damage. Аз ще бъда магиосник. Да. Това бяха всички пълженки, които използвах. Дали съм забрал някаква... Мисля, че съм забрал, не знам. Но, както видяхте, и не лъжа, победих го. Уу! Аз съм крал! И сега трябва първо бързо да атакувам някакви другите орове, преди всички да ма напада, защото, разбира се, като победите Wall of Flesh, целия ви свят се променя. Да. И аз ще, някой ден ще победя Wall of Flesh повторно. За кеф просто, тъй ми е много забавно да го бия. Това беше супер напрегнато и яко, няма ти идея какъв кеф ми беше да го бия. Добре, хора. Благодаря, че бяхте с мене. С бините на Wall of Flesh. Скоро няма да такова нов клип на Терария. Време е малко Майнкрафт да дойде на линия. Да, това беше за днес. Това беше за днес, хора. Благодаря, че бяхте с мене. И чао! Уууу!